Здравейте, приятели! Продължавам с видеята относно изграждането на една баня. Като продължа водопровода, съответно ще има изолация на тръбите. Но да минем на въпроса как се монтира вградено казанче. Значи, основното е да подведете канала. Водата може да се движи навсякъде, но канала е най-труден, така да се каже, за наместване. Въпреки че съм го намазал, малко трудно влиза с паста, съответно е такава, за по-лесно вмъкване на частите. Така, височината я оставям 26 см. По принцип я дава 21-23 или метър, ето от тук, но аз оставям, защото в момента е замазка, подовите плочки ще надигнат сантиметър и половина и лекичко малко по-високо с 1 сантиметър и половина по-високо го давам. Така, продължавам, ще заснема по-нататък останалите части.